Здравейте, потребители на YouTube! Днес ще играем Майнкрафт и... Какво става, бе? Да, и мисля да ви покажа да правя нещо на креатив. Например, някоя къща мога да правя. Ето вижте, това ми е една къща и тук мисля да се развивам този свят на креатив. Тук е имало нещо от 1.8. Да. И сега започваме. Ще си изберем материали. О, какви са яки брезовите дъски на този текстчър пак. Сега ще взема такова. Какво ще ми трябва? Стъкло ще взема. Не, от тези. От тези ще взема. И почваме да строим. Толкова е достатъчно. Сега. Така. Опа. Трябваше да направя точно обратно. Това ще е къща от брезово дърво. Ето, вижте. Брезово дърво. Много е изродско. Вижте, този текстчър пак, какво е бяло дървото, все едно е... Ще сложа врата. Опа. Дървино. Да, ще я обзаведа къщата. Но първо да я направя. Най-важното. Така, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Така. Опа. Гледайте каква бяла къща. Много яка. И странно. Да. Само пак да преброя. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, точно са. Може да сложа и тук през 2, защото много прозорци ще станат. Така. 3. Да, 3. Тук ще сложа същото нещо като прозорец. Така. Така.
Да, също така, вече може би съм ви казал, но ще развивам този свят като креатив свят. Така. Да, точно. Сега трябва да сложим още. Така. Сега почваме да слагаме стъклото. Малко е квадратно, но няма нищо. Texture пака ми е Pixel Perfection, ако искате да знаете. Може да си го изтеглите. Колко стъкла. Сега ще направя така. И сега като го направя ще се върна, защото да не става много дълго клипчето. И здравейте, върнах се отново. Сега направих тавана и пода и сега почвам да се каже сега ще правя таван, т.е. ще го направя по-хубав, защото така не ми харесва. Значи ще вземем някакви и тези брезови пак. Цялата къща е от брезови дърва и такива неща. Като брашняна. Да, абонирайте се, харесвайте, лайквайте. Не знам колко често ще правя епизоди, но се опитвам така поне един път в седмицата да правя епизоди. Така че опа. Само 2 реда ще бъде. Texture пака ми е Pixel Perfection. Пак го казвам. Ако искате, можете да си го изтеглите. Мога да направя туториал как се слага Texture пак. И така. Да, сега. Аз тук ще да оправя, защото
И сега се връщам. Здравейте, върнах се отново и ето направих тук. Там трябваше малко да направя и сега време да обзаведем къщата. Готово. Значи легло. Какво? Какво? Я вижте лампите. Те се едно светят. Да, там две лампи ми трябват. Че такова да стане по-красиво. Още взема съндък от края, легло и някаква картинка. И сега поставяме леглото тук. Опа, извинете, и сега се връщам. Че ми звъннаха. Здравейте, върнах се пак, просто ми звъняха. Да, и продължаваме с обзавеждането. Е така, две. И една картина. Да, тази става. Добре, е така. Да, готово. Сега... Тук мога да поставим една наковалня. И тук да е симетрично. Поставим по една печка тук. Абе, където искаме. По един крафтинг тейбъл. И ще сложим съндъци. Сега така, два. Опа. Опа. Малко сме объркали и... Да, малко сме объркали. Няма нищо. Все пак. Няма да я правим отново. Да, объркали сме я. И то доста. То май заради текстчър пак, защото е... Но, две. Да. Те са... Да, ужас. Дебно. Да, здравейте, аз съм... Вижте ме. И нещо ще си сложа една черепска глава. Вижте му какъв съм хубав. Yes! Yes! Да, шегувах се. Тук ще сложим няколко джилбокса. Съжалявам, че малко така стана гадно, но... Чакайте да пуснем малко. Къде са дисковете, бе? Тя па няма дискове. Шегувам се, знам къде са. Да, и ето как изглежда отвънка. Малко криво, но няма значение. И... Yes! Yes!
Уе! Вижте, като чупи отваря... Не е реалистичен. Добре, довиждане. Това беше от мен. Ето ме. Това ми е скина. Сега ще ви покажа другата ми къща само така за кратко. Опа, това е същата. Ей, пуснахме си музичка. Ето е другата музичка. Да, ето е другата къща и няма нищо в чествайте. Довиждане!